Днеска снимаме ново видео, днеска снимаме Drawing Challenge со брат ми. Знаме дека ви се допаднало видео, групно ставите лайк и ние можеме да почнем. Значи можеме да почнем. Правилата се дека имаме по една минута време за цртање и ќе имате овде балонче или тука, кој ќе нацрта по-добро, па гласајте за кого сакате. Прв ќе кажува Мати. Шо сакаш да нацртам? Човек. Човек? Може ли? Нямам пиза на нищо. Значи, завршивме и ќе имате овде слики кои како нацртаме. Да нацртиме. Кола. Старт. Може всеки видят стратежите, па гласайте во балончето. Ай, риб. Ево мојот кревет, ево го на Матеј, ама неговиот кревет е по-лофен. По-лофен? Твој е мој. Ракета. Ај, може? Јас не знам го да цртам, а... Чего про него? Зерби битс. Э, как ты это стака? Ми, треба да знаешь, что цертишь. А мы тих сон учи. А ты, то... Найди, чем он за меня? Вот человек ли? Угу. И вон? Кет. После он говорит. Вот человек ли? Да. И во? И кет. А мой дуле? Колко? Да. И снимай ли его още такова видео? Прасе. Прасе? Угу. Айде да видим. Ти знаеш ли прасе да църтиш? Как ти го усетим така? Айде.
Сега тук има едно финта за прасене. И Иво не е прасе, Иво е куче ми. Еги. Еги, иди! Шо е Иво? Твоето мате! Не шо ми лети? Не шо ми лети? Направи. Значи, моето, ако видите на прасе, не знам че да кажа. А ова на мате е много яко прасе, не ли мате? Да го нацъртим на YouTube логото. Сега не знам колко го ке биде. Мате, защо гледаш от мен? Как не гледаш? Мислям... Супер. Да. Моето? Телефон. Добро. Старт. Не знам кога шо е, ама... Телефон? Аз съм готов. Ти може не ги църтаме много хубаво, ама... Шо да правим? Ако аз не църтаме? Не. Аз съм готов. Готов ли си? Помина времето? Ай. Как така църтиш? Ами я така... Да тучам ли тебе така църтиш? Да, сам ли си научи? Твоя телефон каков? Коя айфон е влога, мате? 12. Айфон 12. Твой кой? Моя айфон. Кец. Последно да нацъртим е... А, не спивай. Да, бе, аз не съм ай, аз да църтам. Няма, шо? Къде се научи? Няма. Старт. Вон, а он сличил. Как? Я сам готов. Я сам готов. Значи, видейте го на мате, а видейте го моето. И тук на сорт на мате и половие. Не, мате. Да. А моето му ще бъде? На ананас. А моето на тебе ще бъде лице. На ананас лице. Толкова за видео, когато оставяте лайк, ако не дислайк, ако сакате ова повторно го снимате, бавнете лайк. Съобщете се на моят канал, напишете добро лайк, фармирате на следното видео, а ние сте гледаме во наредното видео. Чао! Чао!